Какво са етеричните масла и как ги използваме? Етеричните масла са масно разтворими съединения и имат нужда от базово масло или маслоносител, carrier oil на английски, за да могат да минат през кожата ни и да усетиме техните ползотворни свойства, ползотворни терапевтични свойства. Може да ги използваме по няколко начина. Първо, използваме ги в дифузер. Дифузерът представлява ето такъв уред, ултразвуков дифузер, който пълниме до червената точка с вода. Слагаме колкото капки искаме според рецепта или може смело да импровизирате. Обикновено 5-6 капки са достатъчни. Ако е по-голямо помещението, малко повече. Ако е при бебета, просто е нужно само една капка да капнете. Колко често почистваме дифузера? Дифузера, в зависимост от това колко често го употребявате и какви масла сте ползвали, защото някои масла, като ветивера и смирната, са по-тежки и ако ги употребявате често, ще ви се налага по-често да го почиствате. Изплаквате го с вода и аз с ето такава домакинска хартия минавам по крайчетата, където са се задържали разни остатъци. Минавам по всички ъгли. Някой път минавам, както в конкретния случай има нужда, с клечка за зъби, за да изчиста и малките петънца, които са останали тук. Изплаквам още един път хубаво с вода и може да пуснете в дифузера с съвсем малко, една кафена лъжичка вода с бял оцет, да дифузира за около 5 минути. Това е абсолютно достатъчно. След това изплаквате и дифузера ви отново е готов за работа. Има няколко степени на работа, 2 часа, 6 часа и 12 часа е моят дифузер, като когато е 12 часа, той ще прекъсва и ще започва. Това е подходящо, когато го пускаме нощно време, когато спим и не можем да си добавиме етерични масла. През деня го пускам на режим или 2 часа, или 6 часа, в зависимост от това колко време съм в стаята. Когато използваме маслата ароматно, те влизат през обонятелната ни система, стигат до предната част на мозъка и оттам от една страна променят химията в мозъка ни, защото всъщност нашите емоции са чиста химия. Реално биохимична реакция на това, което се случва около нас, което води до различни усещания, които имаме. Етеричните масла могат да променят тези усещания и да повлияят на настроението ни, да се чувстваме по-свежи, по-щастливи, по-усмихнати, по-доволни, по-спокойни и още много други неща. Общото всички емоции могат да бъдат повлияни от конкретни етерични масла. От друга страна, етеричните масла тръгват по лимфната ни система и стигат до всяка една клетка в тялото ни. Реално те действат на клетъчно ниво. Това беше когато използваме маслата с дишване, ароматното им действие. Другия начин, по който може да ги използваме с ароматното им действие, ето с такива инхалерчета, които вдишваме от тях. Може да си правим различни комбинации, дали ще е за сенна хрема, дали ще е за запушен нос или дали ще е за настроение. Няма значение. От тук се отваря, вътре има едно тампонче, слагат се обикновено е между 12 и 20 капки масла, затваряте го и сте готови да ви бъде в чантата и да го използвате, когато ви е нужно. Другия начин за ароматно действане на маслата и сега, ако бяхме на живо, щях да ви капна на всеки една капка бив портокал и да вдишате. И когато всъщност дишате, макар че сте го нанесли на кожата си, тъй като маслото не е разредено, а е директно от шишенцето, те са много летливи и реално се изпаряват. Когато ги вдишате, всъщност те по същия начин влизат през обонятелната система и влияят на всички части в тялото ви. Това беше ароматното действие на етеричните масла. Как ги използваме, когато ги нанасяме върху кожата си или топично? Нанасяме ги по няколко начина. Единият начин е да нанесеме базово масло на ръката си или мястото, където ще нанасяме масла. Ето така, тук съм си взела едно, това ми е рециново масло, което използвам. То е доста тежко, но слагам го на ръката си, разнасям и отгоре си капвам някое масло, което искам. В случая ще си капна баланс. Ето така, една капка баланс. И разнасяте. Базовото масло ще помогне на етеричното масло да проникне през кожата
и да влезе в кръвопотока и по този начин да помогне да стигне до клетките ни и да помогне на тялото ни да се успокои, тъй като баланс е масло за успокоение. Баланса също може да го вдишвате, то може да се използва по много начини, по всички начини, всъщност, за които ще ви разкажа днес. Така, когато нанасяме топично, това е единия начин. Първо нанасяте базово масло, след това отгоре капвате етерично масло. Втория начин или по-лесният начин, който използваме, е в ролче. Ето такива празни ролчета, препоръчвам всеки да си вземе. Има ги в сайта на doTERRA, ефтини са, нали, така че са нещо, което си изтрува да вземете от дотерския сайт, защото са по-качествени. Много често, ако си купите некачествени ролчета, ролчето не се върти добре и много трудно се нанася маслото. Тук специално имам един парфюмен бленд, който нанасям ето по този начин по врата. Когато си правите ролчета, тук съм използвала готово ролче на doTERRA, което е свършило и съм си сложила масла. Тези са специално за подкрепа на вестибуларния апарат. Винаги си слагам стикерчетата отгоре, залепвам ги с скотч, за да зная какви масла има вътре, или другия вариант е да си напишете масло за кашлица, защото се забравя, така че това е важно. Как си правиме тези ролчета? Те се отварят. Ето от тук, много е просто, може с някакво ножче или с ножица, отваряте го, капвате колкото капки има според рецептата и допълвате с базово масло. Базовите масла, както ви казах, или маслото носител, са маслата, които се извличат от ядки. Те са всъщност мазните масла. Етеричните масла не са мазни. Те са летливи и по структура не са масла всъщност. Но маслото, с което препоръчваме да се разрежда, е кокоса. Защо препоръчваме кокоса? Защото етеричните масла са с много дълъг срок на годност. В момента, в който си направите ролче, срока на годност на ролчето е със срока на годност на базовото масло. Повечето базови масла, да не кажа всички базови масла на пазара, са със срок на годност 1 година максимум. Базовото масло на doTERRA, кокоса, е с по-дълъг срок на годност и реално вашите ролчета, които ще си направите, ще имат по-дълъг срок на годност. Това беше с топичното нанасяне на етеричните масла. Тук в Англия е някаква внезапна жега и мене в момента ми е ужасно топло. Нямаме климатици, разбира се. Третия начин за използване на етеричните масла, което всъщност е малко подразделение на втория, е в ароматни вани, т.е. в малки легенчета може да се прави топла вода с соли за вана. Винаги слагате етеричните масла в солите за вана и след това ги слагате във водата. Или в големи, нали, в нормална вана, може да си правите ароматна вана. По същия начин слагате етеричните масла в солите за вана, според рецепта, колкото трябва да сложите, 2, 3, 4, 5, 10 капки, слагате ги във водата и отгоре пускате водата да тече и да разпръсне етеричните масла. Ако ги насипете ето така директно на водата, те просто ще плуват и няма да може да имат тези свойства, които ни трябва. И последният начин, по който може да използваме маслата, е вътрешно. Вътрешно е първият начин, по който ги използваме, във вода. Единственото нещо, което трябва да знаете за използването във вода, е, че съдът трябва да е стъклен или метален. Не слагайте в пластмасови шишета, които не са подходящи за етерични масла. Така че като правило избягвайте пластмасата и етеричните масла, стъклени шишета и метални. Слагате вода, тук има около 10 на капки лимон. Лимон, цитруси, зенгест, спокойно може да пиете ежедневно, както и бленда ни новия Revita Zen за детокс. Това са масла, които се препоръчват за ежедневен прием в вода. Втория начин, по който използваме маслата вътрешно, е в мед. Аз имам ето такова бурканче, винаги готово, вътре с етерични масла, които е за болно гърло и настинки. И знам, че ако някой донесе вирус в къщи, веднага имаме готов мед, с който с една лъжичка се взима и се яде, облегчава гърлото, придружено с всички останали рецепти, които ще имате и ще приложите. Но това е много лесен и удобен начин за използване на маслата. И третия начин е в капсули. Препоръчвам да си вземете капсули, за да може да ги приемате вътрешно маслата. Капсулите изглеждат ето по този начин.
отварят се. Слагат се колкото капки трябва да изпиете според рецепта. Допълвате с ядливо масло. Кокоса на дотера не е ядливо масло. Зехтин, черен кимьон са удачни масла да допълните, затваряте и то става като хапче. Ако трябва да дадете на дете и това му е прекалено голямо и да може да го глътне, това, което може да направите е тази долната по-голямата част я отрязвате, слагате капките, те са по-малко брой капки, така или иначе, и затваряте и се приема вътрешно. И последният начин, по който използваме масла, и ще ви покажа, е при ушни болки и хрема. На малко памучно тампонче, даже по-малко, ето толкова, слагате капка чайно дърво, затваряте и слагате като тампонче в носа и така седите докато спре хремата. Общото стопира хрема в рамките на около час. Същото нещо с зависимост от точно какви масла слагате, но също чайно дърво, риган, босилек, безсмъртниче в ухото. Ето така по този начин. И докато отмине ушната болка, там трябва малко по-дълго време, обикновено се изпи с него или трябва цял ден да се носи. Когато използвате маслата, не забравяйте, че не слагаме етерични масла в очите и не слагаме директно етерични масла в носа и в ушите. Слагаме ги винаги ето така с тампонче, а в очите не слагаме етерични масла. Това е правило да го знаете. И при инциденти, ако по някаква причина си пипнете окото, преди това сте пипали някакви масла и си пипнете окото или по някаква друга причина и начин си вкарате масла в очите, не забравяйте, че тъй като етеричните масла се активират от водата, никога не миете с вода, миете само с зехтин. Т.е. или друго масло. Намазвате си ръцете, може и с кокоса на дотера, зехтин или друго масло, което имате под ръка и с него отмивате и махате. Рециново масло също е много добро за този метод, за да може да извадите маслото от очите. Боли много първоначално, ако попаднат капки в окото, но не се притеснявайте, минава бързо и не остава последствия. Пожелавам безопасно използване на маслата. Те са истински ефективни и когато им дадете време и се научите да ги ползвате, всъщност ще видите невероятното им действие.